председател, уважаеми дами и господа народни представители! Да, отново обсъждаме за пореден път промените в Изборния кодекс след недоносчето, което беше гласувано съвсем наскоро тук под натиска на Патриотичния фронт, което недоносче естествено беше върнато от президента и заради да се угоди отново на ината на патриотите, беше прегласувано. Беше прегласувано с ясното съзнание, че е погрешно, че недостойно се ограничават основни права и свободи на българските граждани и с заявката, че ще бъде коригирано след това. Това се казва да гласуваш на инат. Сега, противно на препоръките и на Венецианската комисия, която отдавна препоръчва не 6 месеца, а една година преди избори да не се правят сериозни промени в изборното законодателство, ние отново сме се заели да ги променяме, отново за да угодим на тесно партийните интереси и щения на този или онзи малък коалиционен партньор, който просто иска да си запише една червена точка в предизборната си платформа като изпълнен ангажимент, а именно да се ограничат правата на стотици хиляди български граждани в Република Турция да гласуват. Независимо от факта, че те са равноправни български граждани, независимо от факта, че през всичките тези години тяхното гласуване по никакъв начин не е навредило на демократичните процеси в България, напротив, ги е стимулирало. Независимо от факта, че именно един предходен опит да бъдат лишени десетки хиляди от тях от ефективно упражнения си глас, чрез анулирането на техните гласове от Конституционния съд, беше осъдено от Европейския съд по правата на човека и България беше осъдена за това, че ги е лишила тези наши сънародници в Република Турция от правото им на глас, ние отново се упражняваме върху изборният ни кодекс в посока да се ограничат тези права. Отново се размахват мантрите на някаква потенциална заплаха. Видите ли, някой друг щял да решава съдбините на България. Отново се изтъкват аргументи, свързани с националната сигурност. Националната сигурност. Бога ми, 26 години с какво застрашиха националната сигурност тези наши сънародници, които участваха съвсем добросъвестно във всички видове избори. С нищо. Те са пълноправни български граждани, дори много депутати от други политически сили, специално от ГЕРБ, се опитваха да създават структури в Република Турция, именно за да ги привлекат, да гласуват за тях. И сега изведнъж се оказва, че те са заплаха за националната сигурност. Когато ние се опитваме от една страна да ги привлечем, да гласуват за нас, сега се опитваме да ограничим техните права. Уважаеми колеги, този законопроект съвсем погрешно е озаглавен законопроект на Цветан Цветанов и група народни представители. Не, това е законопроект на Патриотичния фронт. Това ограничение от 35 секции е именно единствено и само насочено спрямо нашите сънародници в Република Турция и срещу никого другиго. След като нашите сънародници в другите държави надигнаха глас и заплашиха, че повече няма да гласуват за партиите от управляващо мнозинство, след като стана ясно, че специално Патриотичния фронт въобще не го интересуват нашите сънародници в чужбина, извън тези в страната, сега изведнъж намериха този начин, чрез намирането на това число 35, да ограничат, да решат въпрос от една страна
да позволят на всички, на всички сънародници в другите държави да могат да гласуват, но да ограничат възможността на нашите сънародници в Република Турция. Уважаеми колеги, за пореден път, чрез подобен дискриминационен текст, вие доказвате, че сте управляващи заложници, сте на ксенофобията, на национализма и популизма. Чрез подобни текстове вие се отдалечавате от европейските стандарти, вие все повече се доближавате до едни други азиатски или южноамерикански механизми на изборно законодателство, което нямат нищо общо с демократичните традиции. Аз и ние от парламентарната група на ДПС категорично няма да подкрепим подобни текстове. Надяваме се президента на Република България отново да упражни правото си на вето, ако този текст мине в този си вид, ако иска да бъде наистина президент на всички български граждани, ако иска да бъде последователен в своите позиции, то той трябва да упражни вето и върху този законопроект, върху този закон и в крайна сметка Конституционният съд да отмени. Тук се изказаха аргументи, едва ли не имало разлика между ограничения и забрани, между ограничаване на права и ограничаване на възможности. Когато ограничиш възможността на някой да упражни конституционното си право, ти де-факто го лишаваш от това конституционно право. Така че, уважаеми колеги, не се скривайте зад смокиновия лист на ограничаването на практическите възможности. Вие ограничавате конституционни права на българските граждани и това няма да остане незабелязано нито от Конституционния съд, нито от другите институции над него на европейско ниво, които евентуално биха се занимали с подобен текст, ако той влезе в сила. А най-вече българските граждани ще бъдат окончателно убедени, че подобно управление няма нищо общо с европейската ориентация на България и ще ви отрекат на едни следващи избори. Благодаря. Благодаря, господин Казак.